Арда са така един много интересен отбор с много добър треньор, разбира се. Намериха своя стил на игра и разбира се, този стил им дава до сега много добри резултати. Не случайно са на тая позиция, на която са. Изключително отбор, който разчита на голям характер, нали, колектив и индивидуалните качества на бързи, динамични нападатели отпреде, в лицето на Ковачев, Делев и Коконов, а също така и с много добра перспективна средна линия. Имат и хора, които знаят какво се изисква от тях и изключително добре стоят на терена. На нас ни е напълно ясно, ние също загубихме от тях вкъщи с 0 на 2, че този отбор можем да победим само ако сме абсолютно на същото ниво на борба, заряд, желание и разбира се, ние винаги играем нашия стил на игра и търсим, разбира се, реванш от първия матч и се надяваме този матч като последен матч. Ако успеем да победим, заявяваме сериозна претенция към челните места.